Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Преди обед. Добре, Надислава Стоянова, аз съм Александър Кадиев. Ах, леле! Надявам се това да е последния сняг, който имаме честа да си честитим. Какво стало, както Тръмп стана президент на Америка? Въпреки че аз се чувствам, все едно е първия сняг. Навън цари някаква ужасна есен. Есен? С елементи на зима. Даже това ще го ме с колегите, че към края на октомври се усещаме ние. Точно така. Просто лека такава депресия есен да започва да ме наляга. И после хората разправят, няма да проблеми с времето. А да виж, майка ми, между другото, която е доста възрастна. Доста възрастна, да. Гони тотарката, вика, че никога не си я спомняла на 20 април да има сняг. Представи си това. С десетки години. И аз, когато съм възрастна почти колкото нея, трябва да ти кажа, че също не помня такъв април. Значи, да ни вали сняг. Браво, трябва да се осланяме на предпрадедите за знанието. Особено на прамайките. Да, добре, сега една наистина добра новина, да, за която ни съобщават колегите от 24 часа. Млади пловдивски учени се пребориха за 15 милиона евро финансиране директно от Европейската комисия. С парите ще бъде създаден научен център за растителна системна биология в Пловдив. Да, начало на екипа, това 15 милиона, представете си, начало на екипа, чийто проект е предпочетен сред 170 други от цяла Европа, е младия български биолог Цанко Гечев, който в момента ръководи научна група в Потсдамския университет. Много за тази и други новини ще си говорим след малко с нашите седмични коментатори, а вие хвърлете един поглед какво сме подготвили за вас днес. А сега поемаме курс пълен напред към необятната шир на актуалните теми. Тази седмица руля държат бизнес дамата и мисис България 2008 Милена Шаркова и музикантът и радиоводещ Насо Русков. Вие, разбира се, също може да ни навигирате на къде да потеглим, като ни пишете на страницата във Фейсбук. Добре сте ни дошли. Добре, особено ако ни пишете на кирилица. Да, и особено ако си казвам. Добро утро. Добро утро, не се виждахме един ден, но сега пък сме се заредили с енергия, с... И с желанието, да, породено от липсата. Между другото, аз се радвам на това време. Така ли? Да. Какво в това време те радва? Защото мога да си нося още най-любимите костюми, които част от тях са по-дебери. А когато стане лято и вече доста непоносима жега... Да. А ти какво правиш това бомбе, между другото, през лятото? Аз имам поредица от бомбета и наистина ги... И летни версии на такова. Да, между другото имам и... Да, и най-лятното ми е българско, което е страхотно и е правено... преди 44-та година, тук на графа, пише си работилницата и всичко. Единственият ми проблем е, че може би трябва да засегнем тази тема някой път, че няма шапкари, които поправят бомбета тук с мъжки. Има само един възрастен човек, Чет, във Варна, който с него, дано да живее още дълго, когато си отида, си отива и целият този занаят. Искаш да кажеш, че да, това е от изчезващите занаяти. Да, а да не забравяме, че все пак преди време и нашите дядовци, и тук в София имало доста добре облечени хора. Не всички са били по каскети и по анцузи и така нататък. Супер, Русков, хубава част от историята. Добре. Времето е такова, каквото е. Сега към нещата, които искате да коментирате извън него. Милена? Следвайки добрата новина, с която започнахте за финансирането от Европейската комисия, да останем все още в центъра на Европа и в Брюксел, с едно голямо хоро, което ще се проведе на 23 април. Една традиция много красива, започната от Кристалина Георгиева и продължена от български евродепутат от ГЕРБ. На това голямо хоро председател ще бъде председателя, всъщност патрон на хорото, ще бъде председателя на Европарламента Антонио Таяни. И всъщност това е един много добър начин за съхранение и за популяризиране на българската традиция, защото хорото е символ с така дълбоки корени в нашите традиции и е добре, че то продължава да се популяризира не само на Балканите, а и извън техните граници. Много силна символика има. Хора, които стоят в кръг и се държат за ръце, наистина е символ на единна общност. Да, между другото, като става въпрос за популяризиране на България, току-що в британския Телеграф са пуснали един немалък материал, в който изреждат доста причини, поради които си заслужава да бъде посетена България. Това в навечерието на туристическия сезон не е лошо. А факт е, че първа и основна причина, както те пишат първите неща първо, е, че...
А, виж как познавам, без да си чел материала. Ефтинко, ефтинко. Ефтинко и се почва с това и Слънчев бряг, но оттам нататък красиви жени. Се минава към... Да, всъщност, красивите жени не ги видях. В тези 19 причини. Дано не са в едно изречение красивите жени и ефтино. Именно, много се надявам. Че те преди имаха такова възприятие. А, ефтини красиви жени, но вече явно не е така. Слава Богу. Да, да, да. Така, че... но важното е, че точка номер едно ефтино е. Второ, плажовете. Освен това, малки крайбрежни градчета, както са написали в точка 3, визирайки места като Несебър. Планините, точка 4, и това, че са напълно достъпни, тъй като, примерно, връх Мусала е съвсем близо до София, отбелязват. Пише не съвсем рая на земята, но близо до него. Babyface Clan и други такива работи. Да, защото ви са подбрали много хубави снимки. Не са ги объркали. Това е много позитивно. От наша страна са, нали? На фона на цялата негативна тенденция в новините в Англия спрямо България и източния блок, мисля, че това е доста позитивен знак. А и нека не се лъжим спрямо почти всички останали, освен американците. Тъй като те, си спомням като дете, се подиграваха на Германия, на Япония и на всякакви други страни за музика, предвид, че сега вече доста... на Франция, между другото, а сега са болни по тяхната музика, но преди бяха над мен. Френска музика. Е, така бях, което ме... И да затворя списъкът. Тук не са пропуснали да споменат под точка 16, че би могъл да срещнеш истинска мечка, докато си в България. Ага, да. Също ти е впечатлен. Да работиш с мечка. Да, да, точно си мислех и аз. Театрална. И аз работя с истинска мечка. Аз съм миеща мечка, но друг път ще ти кажа. И я срещам всеки ден. Да, да, виж кога да е. Между другото, само да поздравя моят приятел Фънки с хорото, защото знам, че той много обича да играе хоро. И тук едно нещо, което прочитам, това са от писмото на председателя на Европейския парламент за хорото, какво символизира, така, така, така. И символизира равноправието между мъжете и жените, което особено на Балканите и в България бих искал наистина един ден да стане така в съзнанието на нашите левенти, които дори съм виждал политици, които гръмко обясняват, когато жена ми поставя ултиматум, няма повече, нали, да няма да... Е, в смисъл такива изречения, които те не се осъзнават какво казват. Нали? Така, те съвсем наскоро имаха същия проблем в Европейския парламент. Баш. В пленарната им зала имаше такава дискусия между една жена и един мъж, който й обясняваше тя какво може и какво не може. Именно. Прави къде я място. Правиш голяма грешка, казвам ти, от национален ефир да говориш такива работи. Жените и мъжете не трябва да са равни, защото природата ще изгуби баланса си, разбери. Така ли? Деси, как работиш този човек? Не обръщайки внимание на някои неща. Защо искаш да нарушаваш вселенски закони? То е поставено, направено от други по-висши сили. Но, така е. Ако говориш такива неща, те наистина вярват, че това е възможно и става голям проблем. Както и с синята кръв, нали, да? Който е... Да, и още куп неща. Добре, както и да. Така, друга тема, на къде да продължим. Или като стана въпрос за синя кръв, да споменем една кампания, в която принц Хари, британския принц Хари, се включва... Уилям. Да, окей. Вижте, защото тези дама принци, тя ги бърка. Понеже от малка искаш ти да продължиш. Не, Леди Гага, Принц Уилям са в обща кампания в интернет. Така най-общо казано, да стане широко дискутирано това, че хората с психични проблеми не би трябвало да се притесняват от това. Тоест, не трябва да изпитват срам, не трябва да се потискат, а трябва да потърсят по-скоро помощ и... Защото това е голям проблем в света, много хора имат психични умения. А според мен е 98% от нас. Да, имаме. Защото не го осъзнаваме, а и ми е много интересно как все едно някой натиска през няколко години едно конкретно копче. Сега всички ще са биполярни, след няколко години, което е в момента сега, всички ще бъдат депресирани и това, което се нарича social anxiety или не знам как точно се превежда, но аз познавам много близки мои хора, които имат такива проблеми и те съвсем не са на шега. Нали, преди си беше много смешно. Говорихме си, абе, много съм депресиран. Обаче това беше като изразно средство. А реално сега има хора, които наистина са в истинска депресия, която ние правим грешката да им казва, аре бе, какво ти има, нали, за какво си депресиран? А то не е, то няма причина. Просто си.
И смятам, че наистина трябва колкото се може повече да се говори на тази тема, да не е мрачна и неприятна, а да се огледа всеки наоколо, защото със сигурност или той, или близкият му има поне малко от тези неща и е хубаво да се споделят, за да си помагаме. Защото... Е, и заради това принц Уилям и Леди Гага са обединили сили, за да покажат на хората, че това са неща, за които трябва да се говори. Ето това видео, което гледаме в момента, е гледано над 500 000 пъти за броени часове. А принц Хари, когото аз споменах преди малко, съвсем наскоро в едно интервю за Daily Telegraph, признава, че всъщност години наред, близо 20 години, е страдал много сериозно след загубата на майка си, докато си признае, че има проблем и потърси помощ, за да успее да стъпи чисто психически и истински на краката си. Форма на депресия, форма на такива неща, да. Защото и те все пак са хора, въпреки синята кръв, нали? Както виждаме и в самия факт, че освен баща му и принц Уилям се ожени не непременно за дъщерята на испанския крал и други такива, нали, през историята знаем аристократичните семейства, какво кръвосмешение е там. Сега го дават малко по-народно и малко по... Все едно са едни от нас. Да, за хората. Малко добре за хората. Го играят. Да, в смисъл това го... И поне каузата е абсолютно... Аз съм зад нея. А по това повод има една жена. Милен, ще извинявай, да. Аз исках да... По-скоро имах един въпрос, докато ти го обясняваш колко много хора последно време са депресирани и споделят за това. Дали за част от тези хора не е полза? Защото стана много модерен тренд. Аз съм в депресия. Да, хората се изкарват жертви. Ага. Да. Та, мисля, че един, надявам се, малък процент наистина следва този тренд и това е някаква модерна полза. А и според някои учени няма депресия. В смисъл, депресията си предизвиква сам човек. Няма такова явление. Предизвикваш ме да те попитам, кои са тези учени? И кога? Кога и къде го чете това? Айде, разровете се малко из Google. Значи, вижте ги тия работи. Малко ти си провери информацията. Искам да ти кажеш, кои са ти учени, които са казали, че депресия не съществува? Сред рекламите ще ти кажа, но истината е, че човек си създава сам депресията. Реално такова нещо не съществува в природата. Разбирате ли? Като състояние. Депресирани животни? Няма депресирани животни. Да, но ние не сме животни. Животни, животно ще е много просто. Ти, че си животно, е ясно. За теб построихме, че си мечка. Не съм чета, така, не че... Добре. Искам да ви кажа, кой няма депресия. Скромен и учтив на екрана, извън него той се превръща в истински звяр. Благодаря ти, Роско. Искате ли да ви кажа, кой няма депресия и никога няма да има? Леля Гошка. Това е българката в Мадрид, която спечели най-голямата, на втората в историята по големина сума от Тото. 68 милиона евро. Тя сега си е купила огромна къща в Мадрид вече. Почнала е директно да харчи. А в крайна сметка се намериха следите на Леля Гошка. Да, Леля Гошка си е 70 милиона близо спечелила от мадридското тото. Това е второто най-голямо в историята на... Но беше изчезнал за много дълъг период от време. Ама кой е търсил? В смисъл, тук ли? Защото аз тук, ако някой спечели толкова пари, не вярвам да му позволят така да ги вземе. Просто. Не, тотото има други много правила. Много хора са е търсили и ще продължат да търсят Леля Гошка. Там хора от родното им място. По-близки, по-далечни. Роднини, които откриваш, когато имаш сватба, нали? Колко много роднини. Тук в България. Сега информацията е, че е почнал да си харчи парите. Вече ги харчи. Да, и си е купила първата голяма покупка, огромна къща в Мадрид. Но тук в България е други правилата на тотото. Ако спечелиш милионите, те ти ги дават постепенно в продължение на години. А там хората директно ти ги изплескват на масата и ти си ги харчиш, както си намери за добре. На тя би е стисната, пише, което нормално. Има много богати хора, повечето са стиснати, но не само те. На мен ми е любително какво ще се случи в този затворен комплекс, в който се твърди, че си е купила къща, когато цялата българска култура бъде привнесена там. Ето, имотът бил на Леля Гошки и семейство, планира да се премести в новата къща през лятото. Да се готвят. Интересна новината, че тя в Искър искала да, което не звучи толкова лошо, да построи някакъв старчески дом, но местният, който там коли и беси, той пък иска спортна зала. Ай, малко спортни зали имаме, така че старците... Въпрос на приоритети. Със сигурност не страда от депресия и новия най-възрастен човек на земята. Uh-huh. 117 годишната дама от Ямайка, която е Вайолет Мозес Браун. Много набожна била. Да, много набожна. Нещо важно. Не яще свинско и пилешко. Защото това е всъщност една от тайните и за дълголетие. Тя казва, че яде всичко без свинско и пилешко. Добър съвет. Пилешко аз много ям, но е странно, защото с тъмнокожите хора стереотипа е, че те ядат много пиле.
Това не го казвам в никакъв случай като расист, защото не съм. И то пържено пие като тези географски ширини. И аз обичам много, но тя освен това беше казва, че и не пие много, както го е казал, rum and damn things, което не пие много ром и друг разни такива неща. Да, други са тия пилета в Ямайка, които са си свободно растящи, био и хубави, а друга са тия, дето ние ядем пълни с антибиотици, вода и прочие. Има огромна разлика. Хит съм те виждал да ядеш, за което те поздравя. Да, благодаря ти, Разков, и ти и тебе ще нахрана по-късно, такова пиле само. Благодаря. Дамата Браун наследява като най-възрастен човек на планетата италианката Мурано, която пък интересното е, че живее в 3 века. Тя е родена 1899 и всъщност успява да се... Влиза в 19-ти, в 20-ти, точно в 21-ти. Да, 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 да живее в 3 столетия. Да си пожелавам на всички едно такова дълголетие. Аз лично не искам да прекалявам с този живот. Не искаш ли, бе? Чак толкова. Много бързо ти те го предаваш. 117... Тя изглежда усмихната и добре. Не знам дали накрая наистина се чувстваш толкова добре. То кой знае на какво състояние си? Такова, което не може да бъде постигнато и с каквито и да е опияти, според мен. Да. По естествен начин е. На 117. Да, да се пожелавам, поне сме здрави. Дали, докато... Общата ни възраст, дали е толкова? Да не казваме на хора. Добре, айде, да, няма. Много повече. Докато си говорим за човешки, само, да, само моите, ако е сметен, то вече сме стигнали. Само моите и моите ги правят. Така, сега, като ще си говорим за човешки постижения, да така насоча вашите погледи към нещо друго, бих казала, доста интересно. Мъжът с най-много пластични операции, който е на 33 години и до тук си е направил 57 пластични операции, се кани да си направи 58-ма. Човечеца Родриго Алвес е похарчил 398 000 паунда за тези операции, които до тук си е направил. Добре, че има късмет да ги наследи от свои очевидно по-разумни така, предци. Ето го. Да, изглежда по този начин в момента. Операцията, на която се кани да се подложи, е за трайна промяна на цвета на очите. Тъй като иначе ползвал ръчно изрисувани лещи. Именно, това ще кажа... И имал доста сериозен набор. Ти за твоите бомбета не знам колко сти, но този пич е добре въоръжен с цветни лещи. Всичките ръчно изрисувани в различни цвета. А сатана за нято, каква е? Да бъде много красив. И като имаш толкова много видове лещи, защо ти да се подлагаш на такава, доста доколкото разбирам, рискована операция? Мръзнало му да си ги сменя. Аха, ясно и това. Между другото, един от любимите ми поп-изпълнители, който почина не отдавна, наскоро, Пит Бърнс от Dead or Alive, той беше също така пристрастен към... Това си го представям някакси, като аз не съм си правил татуировки, просто защото смятам, че не седат добре на моята кожа. И, но виждам хората, които си правят татуировки, почват с 1, 2, 3, 4, 5, бла-бла-бла. Някои стигат до цялото лице. На нас ни гостува само да ти отворя на скоба, Зомби Бой, ако си го чувал. Аха, най-популярният да, разбира се, да. Така, в света човек татуиран. Той е целият абсолютно татуиран. Да. Главата, очите, всичко додолу, като зомби, като такъв, нали, умрял човек. Тук как ви се видя, като дойде? Ами беше интересен. Той е малко, нали, не е добре и той. И беше тук. Правиш паралел с предишната тема. Да. Но явно е, нали, пристрастяване и това. Те самия Пит Бърнс имаше пак така горе-долу почти го е достигнал до брой. Вече няма как да го достигне на пластични операции. Страшно много, които явно е заради някаква нужда, така както приемаш шоколада, като започна да имаш пориви, защото реално не им трябват на повечето тези хора. Се вижда, че на някои хора може една-две. Аз не съм тотален противник, нали? Но на тези неща стига на някой да му отива. Когато нямаш нужда или когато си е постигнал и да си вече в един момент... И познавах едно момиче, което усните и станаха в един момент точно такива, каквито искаш. И след това обаче тя продължи. И те вече, аз не знам сега в момента какво е. Джоус, та-на-на-на-на-на-на. Така ли, но този човек е очевидно амбициозен. За да бъде кръци. И последователен. И последователен. Да, сега обаче ще трябва да се разделяме с вас. Ще се видим отново утре. Да, днеска ви беше по-кратко, за да усетите нещата. Утре пак сме заедно. Липсата, нали? Да речем по-дълго. Хубав ден и честит първи сняг. Още веднъж.